обещаваме, но аз съм джентълмен човек. Като дойдат първите извадки, около 30% от извадката при паралелното приброяване, т.е. в оригиналните протоколи от секциите, тогава обикновено 99% се знае кой е победителят. Тогава ви обещавам, още сега и го казвам, обаждам се на Здравко Димитров, поздравявам го с победата, ако тогава се вижда, че побеждава. Пожелавам му да го управлява добре Пловдив. Надявам се да започне да преодолява този модел на управление 8 години, който за мен беше мисия да бъде преодолен. Преодолян. Здравко Димитров се ангажира също, че ще почне да го разгражда този модел, защото той е вреден и опасен за Пловдив. И аз съм първия, който ще му помага в това отношение. Вие на всички вас ви е известно и нашите добри лични отношения помежду ни. Но в края на краищата тук се изправихме един срещу друг и беше на състезание като на състезание. Тази ниска избирателна активност е един много сериозен индикатор, че нещо Пловдив не е наред. Защото само Варна и Пловдив са с толкова ниска избирателна активност. Това показва, че хората, ще го кажа направо, ги е обхванала една ужасяваща апатия. И може би ги обхвана апатията за тези 8 години, през които Пловдив беше управляван по безобразен начин. По безобразен, повтарям, начин. И това може би ги докара до апатията. Това е голям проблем не само на мен. Това е голям проблем и на Зико, или на Здравко Димитров, така всички го наричат Пловдив Зико. Айди, и на господин Здравко Димитров е голям проблем, защото когато имаш толкова ниска избирателна активност, губи се представителността на демокрацията. Добре, и ако аз стана кмет и Здравко Димитров стане кмет, всъщност ние с кой управляваме всъщност? С една шепа хора, които са гласували за нас. Здравко Димитров ще се управлява с твърдото ядро на ГЕРБ и около него нищо повече.